a tag team match with no rules, no submissions, no pinfall, and no хуй. Сака. Обърни към столата на председателя, погледни. Не да те. Но там бюрото. Дай салами! Дай салам! Дай салам! Дай салам! Добре, играй салам, продължай, стай го. Добре, салам. Браво, салам. Дай салам, ти играй нещо. Дай ми как си много. Супер. Ай, салам. Стай горе. Айде, салами. Стоп. Hello ladies and gentlemen, welcome to BWE show. Tonight we have a special match. Това го казвам аз. Няма нищо, ти ще продължиш! С какво продължа? Ти ми взе репликата. Ще кажеш хело? Ще кажеш хело. Стоп. Айде, друго. Дебили, да, подрежда.